Нека си поставя крафтинга. Ето... Махни се. Надявам се да ви харесат епизодите. Не казвам, че това е края на този. Ще направя 2 кирки за всеки случай. Ще подреда малко инвентара. Бъди подреждането. Тия луден неща ще ги набутам. Така вътре ще си направя кирки. Ще направя направо дърво. Така. Омага, защо шифта ми не работи? Работи. Така. Тук ще сложа и честа. Като гледам, не е много светло навън. Ще си поставя глупостите. Айде, след малко ще го изпека. Кирките е тука. Тук факлите. Тук да си имам малко дърво, камък в нужда и айрона, за да го изпека и кол. Така. Не знам колко ще издържи. Знам, че тази пещера трябва да се свети повече, ама нямам торчове. Колкото колко стане тук толкова. И без това ще си направи с дърво. Така че чакам айрона да се изпече. Надявам се да ви харесват епизодите, които правя. И заобщо ако гледате мен. Не, че искат да го прави за известност, прави го за забавление, нали. Надявам се някой човек да ми е погледнал профила, така. И да не бъда никога известен, което може и да не се случи. Мен ми е все едно, аз го правя за забавление, който ще да гледа. Все пак. За какво стоя пред тази печка? Супер подреждане. За какво са ми тия снежни топки, между другото? Топки. Като 2 домата и 1 краставица. Ако знаете как да ги подредите, това е момента да ви напомня да се абонирате. Вече така ще правя всеки клип.
Малко копирайт от знака, знам. Все пак, човек може да прави каквото си иска. Или малко мога да копирам някой, ама... Примерно, ако копирам някой, който изобщо не съм гледал или нещо такова. Малко копирайт от знака, знам. Но все пак... Взимането на идеи, така да го нарека, не е нещо като... Как да кажа? О, аз имам козунак. Изчакай малко. Такова няма да ви стигне със сигурност. Честит Велик ден! Днеска сестра ми победи почти всички от семейството. И на Майнкрафт смисъла по-добре направете така. Тук да слагате това дърво и тук това. Защото това няма за какво да го хабите. С приото там луден планк става по-добре. Вместо да си хабите оригиналното дърво, защото луден планк е същото като оригиналното дърво. Дето не е обработено, така казано, или крафтното. То е все едно как ще го кажете. Нали е нещо? Бързо става. Дано да е по-бързо от ходенето ми. Не говоря, че хода много бавно. Просто да кажа нещо, някаква простотия. Едното е черкало, другото тако. Да! Все едно в теки 1000 копър. Ингът. В теки 1000 копър ингът не може да се стакне, защото, както знаете, има 1000 мода добавени. И във всичките модови има по 50 копъра. Не могат да се стакват. Което е без тъпотията. Ей, сега идвам. Така, върнах се. Ако чувате лек шум, това е от смукачката на баба ми. Тя е чако кухнята, аз съм чако моята стая. Айде, стига. Толкова ми стига. Нали, няма да го направя всичкото на такова.